седмици. Отзад всеки гледа на мястото си според поста си, разбира се. Джумане с пригорски централни полузащитници. Венц Христов сега получава на топка в наказателното поле. Шут на Венц Христов, блокиран обаче бе ударът му от... Ето го центрирането на Крикар, там с на втора града някъде Георгия Нол с глава, не точно обаче. Не успя да... Централната им нападател сега получи на граница на наказателното поле, пусна пас в ляво. Шут сега, диагонален шут на лявото кръго може би, Луан Янг, но на... Стефан Спиговски късо към Веско Пенев. Пенев сега отново връща на Спиговски. Спиговски с десния крак отново към Пенев. Пенев този път вече ще центрира, прави го там на втора града. Увисна вратарят на китайците. Удар на Зафиров с глава. Отговор на Венци Христов. Христов пас към Киркар. Той е пропуснал за Веско Пенев. Центриране сега на Веско Пенев. Киркар с глава по-скоро продължи. Топката пада Венци Христов. Шут на Венци Христов от... Салим Киркар добре пресече тук едно подаване. Тръгват сега 3 на 2. Салим Киркар, Венци Христов и Жоро Андонов. Венци Христов с 1 към Жоро Андонов. Жоро Андонов сега шут на Жоро Андонов с десен крак и това е 1 на 0 в полза на Берое. Берое отбелязва гол. Салим Киркар от не една топка в центъра на терена. Тръгна по лявото крило. 3 на 2 останаха. Подаде към Венци Христов. Той с 1 към Жоро Андонов. Жоро Андонов се пое топката и навлезе в наказателното поле и с десния с Влади Зафиров. Грешно подаване на сега на Зафиров. Пресечен пас. Тръгнаха в атака китайските играчи. 9 номер навлезе в терена и това е 1 на 1. След грешния пас на Владимир Зафиров, играч с номер 7, би трябвало да е атакуващи посник до наказателното поле на Берой, не успяха. Там в последствие обаче се върнаха притежанието на топката и сега хубава комбинация на китайците. Удар отправи играчът с номер 7, удобно е за неговият ляв кляк. Въпреки че отбляза гола с десният Жоро Андонов. Знаем, че той играе с ляв крак. Ето го изгребат на Жоро Андонов. Шут и на сантиметри от дясната гледа на Гучао. Макенджиев сега изгребва напред. И сега Георги Андонов поема в центъра на терена. В дясната гледа Станислав Костов. В центъра Крикар, в ляво е Венци Христов. Задържа Жоро Андонов топката. Комбинира с Стефан Спиговски. Стефан Спиговски шут на Спиговски от дистанция и това е перфектен гол. 2 на 1 в полза на Беро. Идеален гол на Стефан Спиговски. Чудесно изпълнение на Стефан Спиговски. Удар от дистанция. 2 на 1 в полза на Беро. Видим сега. Развитието на ситуацията. Ето го и центрирането в малкото наказателно поле. Съвсем непокрит бе останал играч с номер 4 и успя да нанесе удар. Атака на Беройци преминава през Венц Христов, Жоро Андонов и Атанас Захиров. Станислав Костов сега към Салим Киркар в наказателното поле. Центриране на Киркар. Станислав Костов с глава. Спасяване на вратаря на китайският отбор, но и засада на Станислав Костов. Голнията на Гичао. Видим сега шут на Марти Райнов.
горния десен ъгъл перфектен гол на Мартин Райнов. 4-1 в полза на Берое. Много хубаво изпълнение на Мартин Райнов. Диагонален шут в горния ляв ъгъл на Гичао и резултатът вече е 4-1. Към Георги Костадинов. Сбърка на своя страна и Костадинов. Играчът с номер 61 от китайския отбор Владия. Пробваха с многоходова комбинация с едно докосване да достигнат указателното поле на Берое. Правят го, върната топка назад, шут през купот играча, все е тръгва по левия фланг, премина през двама играча на противника. Все още той владее, мек пас към Станислав Костов, той се едно сваля на Марто Райнов. Николай Чипев сега получава шут на Чипев от дъгата на наказателното поле. Станислав игра с Борислав Стойчев. Бог Стойчев сега пробва с дълъг пас да намери Станислав Костов, прави го. Станислав Костов навлиза в наказателното поле, финтира играч на китайския тим, след което предпочита да комбинира с Георги Динков, който моментално стреля. Марто Райнов сега с пета, много добре държа Станислав Костов. Станислав Костов и 5-1 за Берое. Перфектна атака, Игнат Дишлиев откляна една топка от центъра, подаде на Мартин Райнов, той овладя и с, то по-скоро не овладя, ами с пета, трикови изведе Станислав Костов. Пробват нещо като контратака китайците. За сега успешно там, обаче Салим Какак добре изпреварва играч номер 61 и го блокира, за да излезе Михаил Михайлов в своите ръце.